Здравейте, приятели на Ремонт! В това видео ще ви покажа какво се случва на Ломско шосе, където през последните 2 дни извършват ремонт. Започвам първо с едни бързи кадри на връзката на Ломско шосе с околовръстния път на София. Тук бе изградено много отдавна това кръгово, но връзката с Ломско и надлеза на ЖП линията, за съжаление, все още не са разширени. Ето и кадри какво трябва да се разшири. Участъка не е малък, не е голям, но все пак тук все още нищо не се случва, а и това, че започва този ремонт, подсказва, че скоро тук няма да видим и разширение. Оставям ви с тези кадри и може сами да видите какво се случва тук на ремонта. Просто преасфалтиране.